Момчил Василев, изпълнителен директор на Endeavor България, и Иво Атанасов, проектен координатор на програмата Dare to Scale. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Здравейте, благодаря за поканата. Да започнем първо с някои уточняващи въпроси за самата програма. Към вас, Иво, какви са условията за участие и кои компании могат да се включат в програмата? Разбира се, за Dare to Scale могат да се включат компании, предприемачи от всички сфери на икономиката, от всички региони в България. Има няколко условия, обаче, които трябва да бъдат изпълнени. Компанията да има до 150 служители, да е реализирала приходи в размер на над 100 000 евро за изминалата година. И разбира се, компанията да има потенциал за глобален растеж. Глобалния растеж, нещо, на което се радваме много в последните години от българските компании, и даваме и много успешни примери тук в студиото, включително и от мрежата на Endeavor сме имали доста гости от предходните издания на Dare to Scale. 10 дни след откриването на прозореца за кандидатстване, какъв е интереса? Радваме се да споделим, че тази година се радваме на съществен интерес към програмата. Забелязваме, че все повече компании, които са базирани извън София, кандидатстват тази година. Разбира се, причина за това и факт е, че за последните две години Dare to Scale неизменно печели приза за най-добър акселератор в България на наградите CESA. Интересен факт е, че и за всички издания до момента компаниите, които са преминали през Dare to Scale, са генерирали приходи в размер на 72 милиона лева. А какъв ще бъде процесът по подбор на кандидатите и промениха ли се по някакъв начин изискванията вследствие на пандемията? Процесът за подбор ще продължи до 30 април, до следващия петък. След това през май месец ще сме планирали интервюта, които ще бъдат водени от партньорите ни, от членове на нашата мрежа и, разбира се, от нашия екип. Те ще бъдат с преселектираните компании. Началото на юни ще обявим вече и класа за третото издание на Dare to Scale. По отношение на пандемията и това какво се промени в процеса, интервюта ще бъдат онлайн, ще се проведат онлайн и, разбира се, имаме готовност да проведем още едно хибридно издание в зависимост от обстановката. Тоест, съвсем малко време имат още предприемачите, които искат да се включат. До 30 април трябва да го направят. Още една седмица. И могат да го направят чрез вашия сайт, където е отворена формата за кандидатство. Може да се кандидатства на нашия сайт, да. Момчил, какви съвети за успешно разрастване и скалиране на бизнеса бихте дали на българските предприемачи? Вие имате и доста успешни примери през годините. Има ли нещо общо между предприемачите и нещо, което се следва като път за разрастване на бизнеса? Разбира се, да. Има общи характеристики. Може би първото и най-основното е да повярват в себе си и да не се самоограничават. Може би и заради това съвсем целенасочено и провокативно сме нарекли програмата Dare to Scale. Защото във времето сме забелязали, че един от проблемите, да го наречем, на предприемачи, излизащи от по-малки пазари, какъвто и България, е именно това, че налагат върху себе си ограничения, които всъщност в съвременния глобален свят не съществуват. Оттам нататък пътят е идентичен както за разрастване и на местния пазар, така и на международния, и при той минава преди всичко в това да решаваш истински проблем. Истинска нужда на пазара, която ти можеш да решиш по-добре от другите. Важен елемент в това нещо е, разбира се, да го направиш бързо, за което са необходими както знания и ноу-хау, за което помагат и мрежи като Endeavor, и, разбира се, капитал. Слава Богу, и българската предприемаческа среда вече така почва да разполага с повече капитал. Но, така, ако мога да дам някакъв съвет, е да мислят дългосрочно и да действат преди всичко. Никой не е успял без да прави грешки. Да се осмелят да направят стъпката и скока. Иво, споделете ни някои добри и успешни примери за развитието на компании от предходните издания на Dare to Scale. Щастливи сме да кажем, че всяка година забелязваме все повече и повече така добри примери по отношение на развитието на компаниите, след като приключат Dare to Scale. Например, миналата година една от компаниите, RPA Consulting, те получиха капиталова инвестиция в размер на 200 000 евро след участието си, след така наречения демо дей.
Други добри примери включват, например, компания като Trustena. Тя установи партньорство с друга компания от основната мрежа на основната програма на Endeavor, Scapto. Разбира се, станахме свидетели и на добри примери, свързани с работата с индивидуалните ментори по време на програмата. Например, компанията Outbound с помощта на своя индивидуален ментор успя да разшири значително клиентската си база в Румъния, което така доведе и до нейния последващ растеж. А всъщност как протича самата програма? Нека кажем на участниците, които се интересуват и искат да влязат в нея. Какво се случва в тези 4 месеца? По време на 4-те месеца програмата може да бъде както присъствена, така и виртуална. Ние сме подготвени за двата варианта. Миналата година проведохме и така хибридно издание, което се оказа, което всъщност беше много успешно. По отношение на самата програма, тя продължава от септември до декември. Има обучителни сесии в 4 основни направления, а всяка една компания има така работи с един индивидуален свой ментор по теми, които са близки до нейните предизвикателства, които са били идентифицирани по време на селекционния процес. Освен това, компаниите и основателите могат да работят и да имат допълнителни часове с ментори от мрежата на Endeavor. Финалът е през декември с Demo Day, на който компаниите презентират своите бизнеси пред джури, което е съставено от бизнес лидери, утвърдени бизнес лидери в България. На събитието присъстват и в общи линии всички, цялата предприемаческа екосистема в България. Няколко пъти споменахте една много ключова дума – ментори. Това са хората, които ще съпътстват целия процес в програмата Dare to Scale и след това в много случаи остават до компаниите, продължават да им помагат. Момчил, кои са менторите тази година и как ще помогнат на участниците? Както и в предишните години, се опитваме да подберем ментори, които най-добре могат да помогнат на компаниите както със знанията си, така и с опита си в тези конкретни области, в които е структурирана програмата. Всяка година се опитваме това да е комбинация между утвърдени ментори в нашата мрежа и такива, които за първи път участват в програмата. Една част от тях са членове на нашия борд, като Васил Тързиев, Калин Радев, Любомир Минчев, а други са част от менторската мрежа на организацията в по-широк мащаб. Като говорим за мрежата на Endeavor, в световен мащаб тя има над 2000 предприемачи, които са създали 4 милиона работни места и генерират приходи от 26,8 милиарда долара годишно. Това става ясно от годишния доклад на организацията. Колко са българските предприемачи в мрежата и какъв е приносът им за нашата икономика? Към края на 2020 година в мрежата на Endeavor са повече от 40 компании с повече от 70 основателя. Прихода, който те генерират, е в размер на около 320 милиона лева, а работните места са над 1700. Така че това е една зараждаща се, но постоянно растяща общност, която се надяваме не само чрез икономическия ефект, който оказва върху средата, но и чрез манталитета и културата, която се опитваме да пропагандираме и да налагаме, а именно тази взаимопомощ, това да се връща обратно към обществото и да се подпомагат следващите поколения предприемачи, да подпомогне въобще положителната промяна в средата и в икономиката. От годишния доклад на Endeavor става ясно още, че предприемачите от мрежата са посрещнали кризата с действия. Какво предприеха българските предприемачи, за да защитят бизнеса, за да продължават да го развиват в предизвикателна среда? Трябва да си призная, че аз бях изключително приятно изненадан от начина, по който реагираха нашите предприемачи. Предприемачският инстинкт е много силен в такива кризисни ситуации. И това беше показателно за това какво се случи. Ключовата дума е адаптация и бързината на тази адаптация.
бяхме свидетели на това, че предприемачите, поне тези, с които ние работим и имаме поглед върху тях, успяха доста бързо да преоформят бизнес моделите си, така че да отговорят на ситуацията. И тук трябва да отбележа, че не става въпрос само за шаблона, че това беше възможно за технологичните предприемачи или софтуерните компании и така нататък. Не, напротив, в нашата мрежа, както и Иво спомена, имаме и компании в ресторантьорския бизнес, Скапто. Те са много добър пример за това как успяха в рамките на една седмица буквално да променят бизнес модела си и в крайна сметка да завършат годината, тази трудна година, особено за този сектор, да завършат с ръст. А как се адаптира самата мрежа Endeavor? Иво спомена, че събитията вече са хибридни, комбинация между онлайн и офлайн събеседвания. Как се промени самата мрежа в течение на пандемията и предизвикателствата? Разбира се, тази част е, как да кажа, новата нормалност, така често спрягана. Бих казал, че организацията се промени по-скоро форматно, що се касае до този тип събития, които ние преди провеждахме, разбира се, физически, и те носят така голяма част от духа на организацията и на това да си част от глобална мрежа. Сега, разбира се, те са виртуални. Надявам се в скоро време да станат и физически, но основното се запази. Това, че в една такава ситуация принадлежността към една мрежа всъщност помага много. Помага много, защото ти дава достъп до глобална информация, и което те извежда една крачка напред. И това, мисля, че беше едно от нещата, с които бяхме полезни на българските предприемачи, да им дадем така малко поглед в близкото бъдеще, в началото на кризата, за да знаят какво да очакват. И също така дава достъп до... засили се тази вътрешна интеграция между отделните звена на Endeavor и държави в рамките на Endeavor, така че мисля, че вече сме доста по-близки един от друг, което създава пък още повече възможности за нашите предприемачи. Радвам се да го чуя, защото щях да попитам Иво, може би малко въпросът е офтопик спрямо програмата, но знаем, че пичванията, така наречената продажба на идеи, обикновено се случват в рамките на 5 до 10 минути пред потенциалните инвеститори. Затрудняват ли се предприемачите да намират инвеститори в тази среда, в която нещата се случват онлайн, няма го близкия контакт, инвеститора не може да усети лично какъв екип стои срещу него? Не бих казал, че се затрудняват. Endeavor е и пример за това. Например, отделни офиси от отделни Endeavor офиси по света вече организират подобни pitching events, които се случват онлайн. Мисля, че адаптацията към тези онлайн събития вече се случва много бързо и Endeavor вече има доста успешни примери за това. Ако мога да допълня, Иво, пак се връщам към това, че предприемаческият инстинкт за адаптация е много силен. И никога не е лесно да намериш инвеститор. Трябва да кажа, че в настоящата ситуация на инвеститорите не им е лесно да намерят подходящи идеи. В крайна сметка това е техния бизнес. Така че и двете страни проявяват разбиране към ситуацията и нещата се случват. Факта е, че не само в България, това мисля, че особено видимо в последното 3 месече, но и цялата минала година и началото на тази в глобален аспект са може би най-активните по отношение на инвестициите в този род, този клас активи. Проучване на Endeavor сред 200 предприемачи за техните силни и слаби страни показва, че най-често посочваната от тях силна страна е аз виждам възможности там, където другите виждат препятствия. Какви възможности стоят пред българските предприемачи в момента? Аз продължавам да мисля, че настоящата ситуация всъщност е действително огромен шанс за българските предприемачи. Поради простата причина, че настоящата криза е наистина глобална и тя изравнява правилата и възможностите за всички играчи по света. В този смисъл недостатъците, които ние имаме като география, да речем, или размер на пазар, на население, играят далеч по-малка роля. И малки играчи и предприемачи от по-малки пазари, какъвто е българския, всъщност сега имат много по-голям шанс да бъдат забелязани както от инвеститорите, които споменахме,
така и от потенциални клиенти. Ние имаме немалко примери от последната година за нашите компании, които успяват да влязат в полезрението както на наистина голям калибър инвеститори, така и на първокласни клиенти. Поради проста причина, че една друга промяна, която се случи в последната година е клиентите, било то бизнес клиенти или крайни клиенти, станаха много по-прагматични. И не се ръководят толкова от стереотипа за произхода, за марката, а за това всъщност какво е ценността на това, което предлагаш. И това дава наистина огромен шанс на българските предприемачи да мащабират това, което правят. В края на нашия разговор, Иво, какво бихте искали да кажете на всички компании, които ни гледат и които се чудят сега дали да кандидатстват във вашата програма? Мисля, че програмата така категорично показва, че вече се утвърждава и намира своето ясно място в предприемаческата екосистема в България. Добрите примери, които споменахме по-рано в този разговор, са свидетелство и за добрата работа, която сме свършили за последните две години. И приканвам компаниите да кандидатстват, за да се уверят сами. Да се осмелят. Да. Още веднъж, ако можем. В силата на нашата мрежа. Да използвам името. Много ви благодаря. Отворено за кандидатстване до 30 април, както разбрахте, имате още много малко време. На сайта на Endeavor България може да се запознаете и по-подробно с условията, с документите, които трябва да подадете, и изобщо апликацията как трябва да се случи. Всичко е подробно описано там. Гостуваха ни Момчил Василев, изпълнителен директор на Endeavor България, и Иво Атанасов, проектен координатор на програмата Dare to Scale.